именно Сила. Подхваща първо нападение за гостите. Както ви споменах вече, няколко промени, които правят следствие на не толкова добрите резултати за двата тима, наставниците. Се откри пред Марко Мажуга, който много добре използва скоростта си, в последствие отправи изстрел с левия крак по диагонала. Само един гол в предходните 7 шампионатни срещи за тима от Пазарджик. Възможно за Боте Враца. Изстрел, който е отразен от Петър Девърлиев. Капитана на Хевър се справи с тази ситуация. Как обаче се стигна до нея? Момчил Цветанов с добро подаване към Клери Серберб. Едно докосване до топката, за да се обърне с лице към вратата за Клери Серберб. Второ. Днес Брайан Перея записва своята среща номер 21 в хода на кампанията. В търсене сега на 9-ти гол е колумбиецът. Добрата намеса на Петър Девърлиев тук предотврати опасности за вратата на Хевър. Ето Перея се върне обратно към головете. И след това в първите дни на месец март колумбиецът се разписа, носейки победата на... Клери Сербер. Добро подаване към Момчил Цветанов. Възможно за Боте Враца. Петър Девърлиев отново е човекът. Обаче капитана на гостите Девърлиев скъси дистанцията между себе си и Момчил Цветанов. Доста... Клери Сербер в наказателното поле. Топката му бе отнета. Антонио Георгиев след това с удар по диагонала. Петър Девърлиев с поредна намеса. Докато гледаме точния изстрел на Антонио Георгиев. Четвъртия съдя Петър Кузев. Което ни довежда до съотношение от около половин отбелязан гол. Средно на двубой. Още едно попадение на личната си сметка и да изведе своят тим напред в резултата. Заключителни 20 минути на срещата. Три гради отменен гол. Изобщо очаквали ни най-интересното обаче. Чевдар Ивайлов към Мирослав Маринов. Изстрел от въздуха. И какви трудности за Петър Девърлиев.